Здравейте и добре дошли в днешното видео. Днес датата е 1 юни, часът е малко след 11 часа и в момента се намираме в новият ми апартамент. В това видео всъщност ще ви го покажа, ще ви покажа какво е да успееш да си вземеш, може би, мечтания апартамент за момента, за тази възраст и всъщност как успях да си взема този апартамент на тази възраст, какви са разходите да си вземеш такъв апартамент на 17-18 години. Като цяло ще ви разведа, защото апартаментът всъщност е доста готин и може би едно от най-важните неща. Това беше една от целите ми за тази година, която аз успях да изпълня още в средата на годината. В това видео всъщност е едно от нещата, които ще разберете, освен да видите апартамента, да разберете колко е струвал и всъщност как се поддържа този начин на живот, ще разберете всъщност как има моменти, в които когато изпълниш някоя от целите, не винаги това те прави щастлив. Всъщност ще ви разкажа за някои мои ментални сривания, които биха ви били полезни, но стига говорене, всъщност нека обърнем камерата и да видим всъщност как изглежда апартамента, в който се нанесох преди 2 дни. Като директно ви показвам моето POV, всъщност това е нещо като workspace, който си сетнах. Тук реално се случва магията, в смисъл повече от това не ми трябва реално дори апартамента да свършваше там, това ми е достатъчно. Но сега сериозно, защото всъщност по моите изисквания апартаментът е брутален, или поне брутален за този момент, защото целите ни са още по-големи. Като започнем от мястото, на което започна всъщност видеото, и това е ето там, това се води като моят workspace, реално нищо повече от един MacBook, една тетрадка, химикал и iPad, даже не ми трябва толкова много, но това е абсолютно всичко, което прави магията и което реално изкарва парите за такива неща. Но тук идваме до по-интересните неща. Нещо, което гледам от бюрото ми всъщност е ето тази прекрасна картинка, която ми е следващата цел за тази или за началото на следващата година. Всъщност ще видя как разпределя бюджетите, защото по принцип в момента искам да купя и служебна фирма на кола, така че зависи дали ще останат пари, които не инвестирам в бизнеси, защото в момента се стартират може би още няколко бизнеса. Като цяло се опитвам всичко, което правя да инвестирам. Този апартамент, както след малко ще разберете, гълта някаква немалка сума пари, която всъщност в момента като първи месец, като човек, който буквално живее сам 2 дни след като е станал на 18, малко е тегаво, малко е напрягащо, си говорим и за това, но това е просто една друга моя цел, която е така доста важна. Това е колата, която искам да имам, както съм споменал в много видеа. Тук виждаме канала, за който ако не сте се абонирали, се абонирайте, защото както казах, ви очакват наистина God content. Изгледайте старите видеа. Буквално може да се върнете 1 година назад и да видите те от преди 1 година. Може да се върнете 2 години назад и да видите те от преди 2 години. Как е мислил, какво е правил. И реално това е идеята на този YouTube канал, тъй като аз не изкарвам никакви пари. Парите, които съм изкарал за 6 месеца създаване на съдържание, са по-малко от 140 лева, което буквално е нищо. Това дори не избива абонамента за Photoshop. Така че хората, които хейтат, реално няма за какво да се хванат, защото аз правя този контент изцяло за мен и ако той помогна на някой, аз съм изключително благодарен. Но нека преминем и към другите неща от апартамента. Тук си имаме дивана, на който може да се чилва, всъщност е супер удобен, реално той прави някакви такива неща, което е яко. Тук имаме кухнята, която никога няма да използвам, както като цяло и не е правена за използване. В смисъл, хората, които готвят, ще видят, че то няма къде да се готви в тази кухня, плота е буквално толкова. Това е една трудност, която искам да ви споделя, ако сте решили да се изнасяте като момче. Аз, тъй като никога през живота ми не съм пускал нещо като пералня, никога не съм мил чини почти, никога не съм готвил, никога не съм буквално чистил, в смисъл някакви такива неща, които в момента си мислех, че като се изнеса, че имам повече свободно време. Истината е, че последните 2 дни буквално нещата, които правех, освен да си празнувам рождения ден, през следващия ден буквално нещата, които правех, беше да отида на 2 пазара, да изхарча над 200 лева за продукти. Буквално след това отидох, пуснах пералня, съсипах си дрехите в пералната, защото не знаех как да я пусна. Буквално станаха твърди, станаха гадни. В момента после ходих да ги оправям. Някакви такива тъпоти. Буквално каквото и да направиш, трябва да си го почистиш, да си го направиш, защото живея абсолютно само в този апартамент и честно ви кажа, не е лесно. В смисъл, буквално това ми е като още една професия, все едно си отворих. Гоним големи цели и това всъщност е много изморително и трудно, когато ти трябва да правиш абсолютно всичко. Сега направо нека стига говорене, да минем към банята, която в стила на апартамента си е като дискотека. В смисъл, доста е готина. Всъщност тук е по-инстаграмал
Reasonable от повечето хотели. Но реално това няма никакво значение, защото аз от оная маса, която ви покажах, сигурно няма да мърдам през следващите месеци. Тук спалнята, която спалня, ще спи по 4-5 часа на денонощие, напълно само сам. Тук си имаме готинки лампи, там имаме още яки лампи, телевизор, който не съм пускал нито един път, сигурно няма да пусна. Но сега може да седнем и да си поговорим малко за цифри, защото всъщност може би ви интересува колко всъщност струва да живееш в такъв апартамент. Найма на този апартамент е 1500 лева, като това е просто да наймеш самия апартамент. В първия месец, в който се нанесеш в какъвто и да е апартамент, трябва да платиш няколко найема, като имаш един наем, депозити, 2 депозита в повечето случаи и отделно комисионна за брокера, като реално и 4-те неща са на една сума пари. Това е горе-долу цената на апартамента. Така че ако този апартамент струва 1500, просто го умножаваме по 4, може да разберете колко струва да влезнеш в него. Разходите първия месец може би стигат 10 000. Може би е по-скъп, отколкото по принцип исках и си представях, но поех риска да видим докъде ще стигнем. В момента си направих някакви неща като Revolut акаунт, като крипто акаунт, като банкова сметка, трябва да си направя някакви много яки интересни неща. Взем си книжката след 5 дни. Сблъсквам се с много трудности и много отговорности в един момент и то така в малко по-ранна възраст, да кажем. За онзи ден всъщност вече имам хора и на заплата, които работят в агенцията ми за дигитален маркетинг, което всъщност е един от първите бизнеси, които стартирах, който бизнес също изкарва парите за този апартамент. Като цяло тази самота, не знам как ще ми се отрази. Честно казвам, аз винаги съм бил на мнението, че докато си млад, докато все още имаш силите, енергията, дисциплината, хъса, желанието, трябва да ги направиш тези трудни неща, за да може след време, когато не ти се прави, да не си длъжен да го правиш, да го направиш, ако ти е приятно. Може би забелязва, че съм малко сринат психически, ама ще се оправим. Просто това е, в момента пуснах камерата, точно когато ми е най-тегаво, за да го видите и този момент. Иначе реално след 1-2 часа сигурно ще ми е по-окей. Сутринта като стана просто утре е понеделник, ще влезем в работния ритъм. Всичко ще е наред, надявам се. По принцип никога не съм обръщал внимание на хейтерите, но това в момента искам да го кажа по-скоро за хората, които се чудят дали е възможно. Искам да ви кажа, че е напълно възможно. Аз самия не вярвах, когато гледах тези инфлуенсъри в социалните мрежи, защото не всичко в социалните мрежи е истина, но в момента, нали, за хората, които реално ми вярват, искам да ви кажа нещо и това е, че е напълно възможно на 17-18 да правиш по 10 000 лева на месец и много повече в днешно време, защото просто света, в който живеем, е такъв. Не се смятам за по-умен, не се смятам за нищо повече, буквално просто възползвам се от възможностите, които има света. И не само да се възползваш, да си постоянен, дисциплиниран, да работиш здраво и като цяло, когато ти е трудно да продължаваш, както ми е трудно в момента, нищо постигнах една моя цел, което ме навява на мисълта всъщност, че реално не търсете валидация от други хора, защото аз правих това и може би на моменти продължавам да го правя и това всъщност да гледам на успеха като нещо, което другите хора трябва да приемат за успех, в смисъл да ми кажат, че съм успешен, за да се почувствам успешен. Когато гониш такива неща, колите, парите, абсолютно всичко, само защото искаш другите да те видят като успешен, ти няма да си щастлив, когато ги имаш. Намерете реално смисъла за вас. Нещо интересно, което също искам да ви споделя е, тъй като през следващите месеци вероятно ще прекарам доста време сам, изцяло с работата, с анализите, с бизнеса, с цифрите, с книгите, с мисленето ми, абсолютно всичко, стояйки тук в този празен апартамент и разсъждавайки над живота, всъщност ще имам, както казах, и доста свободно време и искам да правя видеа, които да бъдат по-real talk, видеа, които наистина буквално да изсипвам абсолютно натурално всичко, през което минавам вече като напълно самостоятелен, вече 18 годишен. Смятам, че наистина има още много неща, които мога да споделя, които неща не съм споделял в тези видеа, защото тези видеа се гледат масово и все пак не искам абсолютно всеки, който просто цъкне на видеото, да получава тази информация, просто е така, защото той няма да оцени. Смятам да дам стойност и информация, която е доста лична. Първо не искам да си прецаквам алгоритъма и като цяло да започна да спамя всекидневни видеа, които да бъдат просто сериал толкова, защото това първо ще отнеме повече време, защото аз искам все пак в този YouTube канал да поддържаме някакво качество, за да качвам всеки ден или през ден, аз трябва да правя постоянно тъмнели, постоянно да едитвам, постоянно такива неща, които само ми е повече разход. Затова идеята ми е просто да правя абсолютно натурални видеа за членове, които да бъдат буквално 10, 15, 20 минутни разговори, в които сядаме тук на тази маса,
с по едно кафе и буквално си говорим за нещата от живота. Реално аз ги говоря, вие може да коментирате, може да пишете, буквално като сте член, ви отговарям на всеки един коментар с видео и такива неща. Така че това е нещо ново, което всъщност смятам да направя в този апартамент, тъй като ще прекарам доста време само с мислите ми, да правя видеа, които да бъдат още по-натурални от тези, така че може да си представите всъщност за какво говорим. Като искам да ви покажа, че дори съм разписал сценарии, това всичко тук са над 10 идеи за видеа за членове. Така че може би когато гледате това видео, вече първото видео за членове е качено, може да погледнете всъщност какво представлява членството ми. Както казах, не искам да изкарвам пари от него, няма да го правя на някаква сума, буквално 10 лева са нищо. Ако оценявате труда ми на поне 10 лева на месец, може да си вземете членство, като само ще ви прочита някои от идеите, които съм ви подготвил, и това всъщност е през какви зависимости съм минавал, тъй като когато реално имаш толкова напрежение в живота, то някъде избива. При мен реално е избило при някакви зависимости и такива неща. Реално като бивш спортист, това да имам зависимости беше някакво странно нещо за мен и все още имам някакви, което е нещо, което искам да споделя, защото в днешно време младите хора минават доста през това да са зависими към някакви неща. Друго нещо е реално какви са ми абсолютно всички разходи и неща, които реално ми позволяват да надграждам. Ще говорим малко по-сериозно за бизнес. Искам също друго нещо, което да направим, е да разчитам YouTube анализите за хората, които са контент креатори, като цяло мисля даже да разчитаме анализи на видеа за клиенти. Това, което искам да направим, е да погледнем на контента като бизнес и всъщност аз като човек, който занимава с дигитален маркетинг, да дам моята гледна точка за някои видеа, които са гръмнали, да анализираме защо са гръмнали, кои видеа, защо не са се гледали и така нататък, което пък би ви помогнало, ако занимавате с дигитален маркетинг или като цяло, ако създавате контент за вашия бизнес или за вас, което е нещо, което ако не правите в днешно време, буквално само губите, така че това ще е полезно на абсолютно всеки. Ще има бизнес анализи, ще има въпросници с запитвания, ще има абсолютно всякакви въпроси, които сте ми задали в Instagram, ще отговарям на тях, като как се здобивам с тези контакти, как познавам толкова много хора, как съм стигнал до тук, какво струва всичко, колко струва екип, ще има разговори с инфлуенсъри и така нататък, които ще бъдат само за членове. Цяло ще споделя повече за тази самота, за тези ментални силове, за които ви говорих, ще анализираме някакви неща. Мисля наистина много стойност да има в видеата за членове. Както казах, няма да ви убеждавам да ставате членове, казах ви какво ще представляват видеата, може би ще има по едно всяка седмица, може и по повече, никой не спира да правим повече, колкото и да са малко пари, може би поне ще помогнете да си плащам фотошопа чрез YouTube. Шегата на страна, реално ще съм много по-щастлив, ако просто съм помогнал на някой с тези видеа, така че просто може да погледнете членството.